истинския момент, в сватбата, малкото семейство ще разреже своята сватбена торта. Така, хванете и двамата, а така с по една ръка и силно и смело режете. Режете смело за напред в живота, да бъдете винаги така заедно. И двамата да действате във всичко. А така, младоженец, командвай. По-бавно, по-бързо, по-леко, така трябва да бъде. А така, я да чуя как? Адай. Така. Сега булката, стигаме ти 10 парчета ли ще тези? Булката да вземе едно парче. Точно така. Добре? Няма нищо. И сега. Ето една линичка. Булката като дама първа да закрали младоженеца. И дано цял живот, точно така, цял живот да ви върви на сладко, да ви е сладък живота и да се храните един друг. Браво, супер, айде сега дойдете. Е, на тебе не може да сложи. Браво! Сега, чакай, атака, браво и ти! Давай! Сега, не! Без никакви помощни средства, сега си, без ръце се изтъркайте от тортата! Горчиво за малкото семейство! Горчиво! Без никакви ръце! Атака, почистете се! Браво! Подизвейте още едно за малкото семейство! Браво! Сега искам да поканя и кръсниците тук. Кръсниците да заповядат, така тъй като по от старата генерация да покажат товарното семейство, понеже имат повече опит, как се разрязва, как ще бъде живота за напред, да ги напътстват. Айде кръсник, няма да таканя, ти нали знаеш как се прави. Виж стари обем как знае, зема носа. Браво! Айде сега кръсницата. Заповядай. Видяли, виж, кръсницата е по-опитна с чинията. Ето това е, виж, показват ви за напред живота. Те не са лъжат. Те достатъчно са се излъгали и толкова с години. Няма смисъл да се лъжат. Ама ти си опасен, бе! Изшъкъв си! Айде! Браво! Пързвети за кръсниците! А сега горчиво и за кръсниците! Горчиво! Без ръце, без... Така! Браво! Сега, благодарим на оркестъра, можем да вземем тортата тук вече, защото ще пречи и остани на дансинга един хубав танц за младото семейство и за кръсниците. Всички черен няма са, и брошка няма, до смърт обичай ме, защото всички ме пропнят. Стави другите, се не вживеят само. Над съдбата и в гръб нападам само на тя. Предавал съм си и душата,
Unde te să-mi predava o drept slab și nedostoiesc o svoie gnească la vă. Predavam să meci teșnării, tu trebuie să predavăți. Господ, обичай ме, защото всички ме проклинат. За всички черен дявол съм и прочта няма. Господ, обичай ме, защото всички ме проклинат. Предадох другите, за да живея само. Браво, благодарим на малкото семейство, благодарим на красиците. Здравейте на всички, добре дошли на това хубаво сватбено тържество. От името на Асен, на Минка, на бабата и на дядото, да благодарим, че са присъстващи. От булката, зета, кръстник и кръстницата ви призовават за добре дошли. И сигурно, кръстника ще има най-тежката дума. Иди хубав кричек за кръстника първо. Кръстницата. Точко, Асенчо, нали така ще се разбираме? Хоу! Да. Това е циганското, нали? Хоу! Така, изпълняваме поръчката на кръстника, на кръстницата. Всички от Загорци са много хубави хора, да знаете. Защото моята съм хайл там, няма как. Няма е, какво ще кажа, да сега взема изключено село. Иде, моля те. Така, ще ти изпълним най-хубавото и най-съвременното за теб. Антоне, ела татко, няма как. Иска кръстника, отпусни се. Кото кажи, кръстника паче. Антоне, ще те поканим когато трябва. Сега да й почивай. Ох, не мога ли татка, аз ко мога и да пея? Почваме с Кънчо. 100, 200, 300, 400, 500 лева кючек за кръстника. Бъжена Кастанимир и Гергана. Дами и господа, който не я познава и не я знаете, заместник директор на училището в Стражица и преподавател. Хайде да видим какво ще научиш децата на кючек там. Хайде! Thank you.
цигънганче, това ще учиш децата там да играят на цигански танц. Така, продължаваме. 600, 700, 800. Кръстник има желание, бабата и дядото да пристигнат. Тук е един хубав кючек. Точно ти ти каза какво. Продължаваме. 900, 1000, 1100. Продължаваме с кючека точно. Продължаваме с колко човек искаш да те поздравя. Точно от той ще ти кажа. Хиляда и 500 бяха до тук и продължаваме с подаръците. Айде точно, коя песен искаш? Избори ли са, бе? Една правосвукачка от кръстника за булката, само да внимаваш да не те дръпнем. Така. Кръстник, казваш твоето желание. Точно, колкото му извирите. Още една пара за палериста. Ако е една пара за палериста, нека да живи знам кръстника. Раздава се. Да благодарим на кръстника. Новото семейство, един подарък правят за кръстника и за кръстницата. Мути Купър, Кънчо, де ти трябва жена, брат ми. Той се прави всичко сам. Заповядай да си живи здрав и да си го използваш. Това е подаръка от Булката и Зета. Как?
От жена къде? Така. Добре. Айде, Гергянче, айде да ми покажеш от стражата какво може да те дам. И се намире. Ако кажеш и ръченица, и гръцко, и сръбско, твое желание, ние го изпълняваме. Затова сме тука, оркестърът е много добър и изпълнява всички поръчки и ние работим по вкуса на клиента. Какво искаш? Нямаш претенции. Ами оркестърът тогава претенци. Хайде! Сене, как си избрал, виж, нито кръстника има претенции, нито съни ми има претенции. Браво да са ти живи и здрави, зетовците. Зетовците са златни момчета, да са живи и здрави. Браво, дълги години да те радват, обаче пък булката най-много да те слуша. Булка, слушаш ли? Хайде, съни ми. Тука сме те поканили да се отчиташ, брат. Хубаво, брой, аз съм касиера, за много малко време съм касиера, да знаеш. Айде. 4, 60, 80, 100. Слагай там в каста. 100 ля, Станимире, кой искаш? Ключе. Ами, вижда. Оу! Оу! Където е жената, там е родата, нали знаеш? Хайде. Тогава ключе. Хайде. Бяха 100, продължаваме. 120, 140, 160, 180, 200. Продължаваме с ключек тогава. Нали са ли мене? Ключек. Четириси, 60, 80, 100. 300 лева от Станимир и Гергана. Нека са живи и здрави. Един хубав ключек да изпратим. Варненски ключек. Да изпратим кръстника, подкръстника. Подкръстниците малки, големи. Без бух да изета. Хайде, Варненски ключек. Кръстника, че се измори. Така, да заповедат Дюса, Вити, Мика и Асен. Асене, харасо, къв ключек искаш, бърне? Ти знаеш. Кава зурна.
малко да ви представя това хубаво младо семейство, съвременно. Вие са съвсем хора, точно. Хора, които уважават, обичат децата си и дай Боже дълги години така некъде. И след това те да го уважават, най-важното, и да им се радват и много. А, това е изненада вече. Маршал, виждаш ли тук кой има? Снимай ги. Една халка за буката и халка за зета от майката и бащата на зета. Хайде да им ще ги сложиш на зета. По-малката на зета, по-голямата на буката. Аплодисменти, дами и господа! Нека са живи и здрави младоженците и бабата и дядото се така да помагат. Мистерна, му парец му. Така, видяхте до тук, това са подаръците за булката и съзета. И мистерна, му парец на дичанта. А, Валео, до тебе са парите, брат, ти старласи. Точно така, охраняваш ги, ти ще платят на края, спокойно. Асене, сега това е от тебе, до тук беше от Мика, сега е от тебе. Асене, давам на малко семейство, 50, 100, 150, 200, иди хубаво кичек, давай. Варна кичек, варна. Специално Асене, поздрав от Мика за тебе, бургушинския кючек иска. Хайде, Дошко! Сега, нали си мой човек, съжалявам да не се избориш много. 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева от Асен. Нека не живи здрав, дюс се бията. Кой кючек искаш? Ма никой ти отиде съм и цяла вечер ще играеш. Хайде, бургу ще я скеба. Чакай, Кръстник има едно желание. Дами и господа, Кръстник е дал една пара на оркестъра. Същия кючек само тялото ти. Или кой? Обърни се, ай. Хайде, пи и пей една фанта, аз ще довърша. Или? Аз не мога да пея. Антоне, ти очакваш да пее ли? Няма задко. А, така. Да заповядат сватката, сватовите.
Недо, ние работим по поръчка на клиента, казваш и ни изпълняваш. Не ни, не аз, оркестър. Аз съм музикален инвалид. Ключека на народа. Хайде. Пара. Така, свато, ще играем ключека на народа цяло вечер. Първо, майката ли? Недо? Това е майката и бащата на булката. Нека са живи и здрави, че отгледаха такова хубаво дете. Живи и здрави да са и ще отгледат и внучета. Няма как. Къде ще отидете? Виж каква голяма чета, още повече са увеличите. Дай Боже, това е пасто вечер. Така, един килим, комплект пътеки, златни обици за булката. Маре, гледаш ли? Златни обици за булката. Така, продължаваме с подаръците. И златна гривна за зета. Жива и здрава да е бабата. И дялото, и дялото, и дялото. И дялото, така, и дялото да е жив и здрав и да носи пари, пък бабата ще разполага. Така, хубав кючек, оркестъра, кючек, айде. Подаръците бяха от бабата, нали така? Сега с дялото, 100, 200, хубав ключек, айде оркестъра. Тошко, айде. Четири сотин, ключека продължава. Хайде, Асенко. Асенчо, не се виждаме, ма като ти кажа голна, вече ме познаваш по гласа. Не, че мога да пея, ама... Така, 500. 550. 600. Продължаваме с ключека. Oh.
врата на булката още 100 лева и продължаваме. Гайда, гайда! Аз вече гайда. Хайде, сестрата на буката, колко ти чека искаш? Я, ти чека да заповядам. Дай нещо на ръпо. Стави. Понеже баща ми е леко атлет, малко се избори, продължавам аз. Така, от сестрата на булката, един златен пръстен за булката. Браво! И целувки даже има. Какво да бъде, Янко? Кабадан! Кабадан! Айде, ясно! Сене, дигни ми малко микрофона, да не викам. Тега, подалят си още от сестрата на булката. Янко, 100 лева за малото семейство. Бургожийски кючек. Сега продължава! Айде! Ха-ха-ха! Още 50, 200 лева! Слушайте ли, ключека продължава! Яше! Thank you.
Браво, да са живи и здрави! Сега! Благодаря ви! Благодарим, живи и здрави! Да заповяда Леля Катя с нейното семейство, тече момчета. Пистолета да гърмиш. Сега, кой започва пръв? Дядо Иван бърка в портфела. Да не гледат хората всичките, какво правим? Сега, 500 лева от дядо Иван Черното море. И за музиката 20 точки, да е жив и здрав. Кючек за него, кючек. Айде да се чу, малко с акордиона. От старите гъщенци. Айде! Обаче свириш, ама изсъпваш печек, ей. Младоженека е кръстен на дядо Иван, да знаете. Дай жив и здрав дядото. А, вика да играят младите повече. Той не ще да го засрами тук. Ако почне, направо не знам. Иди си на черт, добре! Тега. Купанарски е за нас, давай! А, за вас купанарски е кричек. Айде да седим. Черпач. Спряхме да даваш пари, бе. Как се говори? Тега,
50. 100. Същия гъчек. Така ли? Още бензин, 150. Бензин нема. Йоже, йоже. И продължаваме с гърбанския гъчек. Казахме 300 лева от Лената и Чичето на младоженика. Така. От Краси. Краси паркет. Краси паркет и неговата съпруга започват с 100 лева и искат песента Отпусти се малко, завърти се. Усмихни се. Отпусти се малко, а назовай и хубия сватко. Отпусти се, отпусти се малко, а назовай и хубия сватко. Дай да видя колко не бива, смърти се малко. Опа така, колко да няшо. Така, до тук бяха 100, още 100, 200. А, соло барабани, кючека барабани. А, да видим сега барабанистите. Айде, за май, сурите на танците! Тук бяха 200, още 100, 300 лева. Поздрав за младоженците, 5 точки за оркестъра, Демон, Девла, Демон, Бактай, Састимос, Фадиес, Ебарвалимос, 9, даве, Фадиес. Ами, само да много. Yeah.
ключи, бе? Продължаваме с... Свой шлю, бе? Шибил и неговата съпруга Кучек за тях. Така, ще ви унегла да се вруга 100, 200 лева, какво да паде? Същия бюджет, айде! Това е сина на Свещенка, която е панкия. Благодарим, благодарим, живи здрави! Нека да заповядат сестрите на бате Асен. От рулето и нейния син 50, 100, 150 лева. Кючек. От талифето 20, 40, 60, 80, 100 лева от гледата за малото семейство да са живи и здрави. Кючек. Така. Леля Любка, 50, 100 лева и един подарък за булката специално, да е жива и здрава. Айде един ключек, момчета. Кака Катюша. Тя е другата сестра на бате Асен. Подарява 20, 40, 60, 80, 100 лева, да е жива и здрава, Кючек! Благодарим! Благодарим, да сте живи и здрави!
да заповяда дядо бомбата с неговия син. Кючек за тях. Така. Окей, дялото първо дава един подарък. Една по-голяма пътека, една по-малка и едно спално бельо. Браво! Да, да е жив и здрав дялото. Той е тарикат. Също така, с неговото семейство. Ош 100 лева дава от него, кючека продължава. Чека годи мама, айде! Що бързаш? 200 лева от Леда Киса и Леда съпруг Кючек. Сади, после ще кажеш, той годи мама ми казва, не знам кой е. Окей. Чичо Манол и цялото семейство да заповядат. Та рокля с къса квеска. Кючек. Така. Чичо Манол, 200 лева за младото семейство и 20 лева за шпикера. Дай жив и здрав Кючек, момчета! И от бомбата още 500 евро за младото семейство. Дай жив и здрав, хайде! Елена и Вия, кючек за тях. Не дай бърза, бе, не дай бърза. Благодарим, живи и здрави. Съпруга. 10 лева за викача из Калбанско.
И още 50, 150 лева. Да са живи и здрави, айде момчета. Дай ми домазор, хиджаз. Айде по-скъри. Благодарим, живи и здрави! Заповяда Чичо Данчо с съпругата си. Кичем. За Чичо Данчо! Ты чека гитара, а я уже гитариста. От семейството, Кючека продължава. Живи, здрави! Ванко Яшко да заповяда, Кючек. Яшко и още 50 от един по-малък господин, 150 лева. Един бърз кючек за него. Айде, момчета! Да заповядам Силвия с нейното семейство. Кючек! Момчета, само за малкия беше толкова в кючек. Сега нещо по като хората. Hey!
200 лева от Леля Силвия. Благодарим. 50 лева от Веселина. Кючек. Да заповяда моя колега Мишо Джакана с цялото семейство и сестра му също, цялата компания. Кючек. Така. А, бащата на брат ли? На баба. Тега, Чичо Мишо Джакана 100 лева. Ти забрай странчата, мамо да ева. Тега, 20 лева за оркестъра и изход, пусти се малко. Кой отира нещо е. Айде, Ежа! И за оркестъра, яжа, яжа. Отпусти се, отпусти се малко, а настраме и да ми е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а настраме и да ми е сладко. Дай да видя, колко не ми вора, замърти се малко. Опа така, дай мото на гасо. И за най-красивото момиче, тази вече умора. И още 10 точки, една гайда от нашия колега. Желанието му е гайда. И за принцесата на танците. От Егин Патката и неговата съпруга. Те с пари са за мене, нямаше ги на сватбата хората. Скъпа, ела да вземеш тъпени парички, ако искаш. Добре. Кючек, кумчета. Да бе, Чакала старши. Дърти е чакал и той дава 100 лева на малото семейство, кажи кой искаш. Ти си най-стар, твоята дума важи най-много. Дяди, виж, какво става тук? Една бавна хубава песен. Ма кажи. Зайди. Значи дава 20 лева с оркестъра, ма вика, слушай, няма така. Зайди иска. Още 20 дам гри да повторя. Ама чакай, аз още не сме почна. И още 20 дам да го повторя пак. Ви само да не ги бъркаш да идеш на булката. А, булката повече пари няма. Тя стига ти. Ламинор, майстро. Булката си е булка, казва стария чакал. Стария вълк, да знаете. Пусти ми малко хепно. Зайди. Ясно съм се, зайди повръчи се, и ти ясно. Вечно
zaidi Понеже аз много те уважавам, стой тука, няма да бързаш. Не дей да бъркаш тук. Една песничка от мене, от душа, за тебе специално. От душа и за всички гости. Да си жив и здрав и цялото семейство. Благодарим за аплодисментите. Още 20 точки от стария чакал. Разбира се, че ще те направя без нищо да кажа, даже на въпреки. Много добре да познавам. Сега. Дай ми ламинор пак, още една песничка ще направя. Имаме време, не се притеснявай, аз съм предвидил нещата. Сомино. Добре, щом ще слушаш само за тебе специално. Ама павна бе, дай. Благодарим на всички за бурните аплодисменти. Поздрав специално за Чакала и за цялата компания на здраве. После ще ви направя още 2-3 песни, обещавам. Няма да забравя. Така, карим тук при нас. Лало! Лало Комета. Също така, моята съпруга, Батко ми Антон също, Леля Калинка, Леля няма, цялата маса. Ключе, ключе. Ах, наш ти майко ли? Той атлет бе. Thank you.
Така, първи започва Лало Кмета. 100 лева. И още 100, 200 лева за младото семейство. От баща ми, какво искаш? Тук някакви 10 лева ми знам. Нали я исках тази 10 лева? Ла минор ми дай. За моя баща специално дава 10 точки на оркестъра. После ще се ги поделим. Ла минор. Бавна песен ще прием. Асенчо. Але стегни са малко в кръста днеска. Днеска ще играем кючек и няма да плачем, нали? Като са на фил, утре други. Добре, кючек за всички, айде! Касиерката, Леля Лиляна. Какъв кючек искаш? Айде, бургуджийски кючек за нея. Ама да играеш, да играеш. Играеш, ама трябва да плащаш. А, така. Това не са 100, това са 10, не ме прави много, аз разбирам парите. 10 лева за оркестъра, 10 лева за камерата и 100 лева за младото семейство. Чакай, играй един кичек. Ай, е, ти дари толкова с пари. Кичек, момчета! Окей, до тук бяха 100, още 100, 200 лева от Леля Лиляна. Кючек, момчета, дай жива и здрава! Така, другата Леля. Така, Леля Калинка, французойката, тя от Франция, да знаете. 10 лева за оркестъра и иска песента на Цецо, както направихме от ДВ. Мангава медая, медадес, с тромбоните, с тромпетите. Тя понеже иска много майка си, за това. Ламинор, нали? Мангава медадес, мангава медая, она и себе ти, сой си маса, comenzaste cuando tú te ya cuida y moda nada de mí o barba ni para ¡Ale maestro! ¡Rapaz! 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 ¡Asas! ¡Rapaz! ¡Y mi moza! ¡Magaba me da ya! ¡Magaba me da des! ¡Ola y se metí! ¡Soy encima de comenzaste cuando tú te ya cuida y moda nada de mí! Magaba me da ya!
Франция идваше, ама... Дай да видим какво направи във Франция. 50! 100! 150! 200 лева от деда Калинка! Кюшек, момчета, за вашето семейство! Айде! Така. 150 лева от доктор Диговски, от батко ми Антон и Зоя, кючек за тях. Чакай, обърках се, обърках се. Така, 100 лева от мен и моята съпруга. Съпруга, искаш ли нещо? Искам. Ръченица, нали? О, мама. Абе, кючек, аз съм циганин. Дай дай кючек. Дай на кучек, много спитане. 10 точки за Ргенса на твоята съпруга. Ти си мислиш, че си с привилегии. Тега. Сам нещо да кажа. Както обича го, така обичам. Да си жив и здрав. Така, каним тук при нас другата компания. Моя кръстник, неговия брат, бате Параманта, бате Бишето с техните съпруги. Кючек, момчета! Полицай каза да събираме всичко, защото ще пише глоби тук. Иска някаква песен Юлиано, Юлианки. Каква е тази песен? А, кючки? Разбра ли коя бе? Ма си, айде. Албанско бе, албанско. За цялата компания, айде я ще. Сик дърми пусни. Йоганно, Бата и Цвятко подарява
150 лева на младото семейство, да изживи здрав, кажи. Още точки за оркестъра от моя кръстник и да дойдат всички първи братовчени на дансинга. Първамата и неговата съпруга, 150 лева за малото семейство, да са живи и здрави. 150 лева от Матко Мигюрата и неговото семейство, какво се прави сте? Кежека Левски! Айде момчета, айде Тоско! Оригинално! Ако виждам тук Тоско при мене! Айде Йоша! Кръстица, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160 лева да са живи и здрави за малото семейство. Какво да бъде, мате? Нещо румънско и...
Иди, ключи, айде! Благодарим на цялата компания, живи и здрави и така, скъпи гости, с това мислим, че приключи. Не мислим, добре, нищо не мислим. Да заповяда приятела на Ваню от детство. Кажете, момчета. Неговата съпруга, 10 точки за оркестъра, какво да бъде? Английски кичек, сол минор, английски паунди, айде! Благодарим, благодарим, живи, здрави, скъпи гости, с това вече приключи даряването. От тук на сете само яко кючеци и купон. Слушай, кръстника се застоя. Кръстника, дама една пара за оркестра, иска песента зайди, зайди, от начало до край. Като поздравява всички гости, най-вече Лало Гюро. Окей, после 10 тема дава за кръстника едно коро да изиграеш. Да здраве на всички! Красивая зале!
Зайди, зайди. Я сто солнце. Зайди, поворачися. Нека да здраве на всички гости. Јас сум маестро. Go next.
Браво, браво! Сега! Ами он се дипа, кора тваш. Момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно. И няма аз да те предам, света в ръцете ти ще дам. И на славеният ни ден с бяла рокля ти пред мен сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен. И не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми попочи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Не се сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. И пред всички каза да, да си моята жена. Казам да на любовта. Най-красивия